Е, още малко е, тук трябва да. Това ще дърпна от отдачи. Е, още малко е, тук трябва да. Е, още малко трябва. Ще може, ще може. Ще може, точно и тук трябва. Трябва, че е тук, а? Ай, тук трябва да се дойде. И, е, не тук му, тя е тук отгоре. Ай, това можеш да го срежеш, е това. Е, това срежи, бе. Точно. Друг ще правим ли, бе? Чакай малко. А това го устреш. Ти застане, че е тука. Не покажеш къде. Я ще чувам тук, но направил. Ма това трябва да го маниш. Айде, давай! Су.
izbjega. Tuvlje mi ide, tam. Tukaj. A? Tukaj, reš ovo potom, podbrej tam. Da, ne, ne, tam, ne. Tam, be. Gdje tam še obornem? Ajde, tam še obornem. Cinema. Ljubo! Ljubo! I što možeš da stane podobre? Izgleda stjeljeve? A? Ha?
стабилно, да, землищный завод, нас да, заиграет рядом с командой сама. Ha ha ha!